Здравейте, аз съм Адриана и съм пилатес инструктор в Атлетик Фитнес Пловдив. Днес ще ви покажа една бърза тренировка за бедра и стегнато дупе, само с помощта на ластик, така че всеки от вас може да направи в удобството на дома си. Започваме с загрявка. Оставяме ластика на страна, той ще ни трябва след малко. Вдишваме нагоре, почваме с голям кръг с ръце, издишаме бавно напред, прав гръб. Отпускаме тялото надолу и прешлен по прешлен правим рола. Бавно раменете и главата са отпуснати към земята. Вдишваме нагоре. Издишваме напред. Бавно отпускаме тялото до пода. Прешлен по прешлен нагоре. Още два пъти вдишваме нагоре. Издишваме напред. Бавно додолу. Ролъп нагоре. Последен път. Вдишаме голям кръг. Издишаме напред прав гръб. Отпускаме тялото до пода. И правим ролъп нагоре. Прешлен по прешлен. Раменете и главата са последни. Сега, ръцете минават зад врата. Вдишаме нагоре. Вдигаме десен крак. Бавно пускаме на пода. Вдигаме ляв крак. Редуваме ги заедно. 8. 7, 6, 5, 4, 3, 2, последен път, пускаме на земята, добавяме spine twist. Вдигаме десен крак, усукваме тялото надясно, пускаме на пода и редуваме с ляв крак и усукване. 6, 5, 4, 3, 2, последен път, бавно вдишаме надолу, отпускаме тялото за прав гръб, бавно пускаме до пода и минаваме в поза куче надолу. Разтягаме краката в 4 стъпки, 4, 3, 2, 1, вдигаме на пръсти тялото и го пренасяме прешлен по прешлен напред до планка. Вдишаме с дясна ръка, отваряме тялото надясно, свиваме колене, сядаме назад, дишаме нагоре, отваряме. Още два пъти, издишаме назад, дишаме нагоре, последен път. Връщаме централен планк, от централен планк обръщаме лява ръка наляво и продължаваме същото упражнение. Свиваме колене, сядаме назад, дишаме нагоре. Разтягаме в страничен планк. 3, 2, последен път. Бавно изправяме нагоре, връщаме ръката на пода и връщаме в куче надолу. Вдигаме ляв крак нагоре, кръгчета с глезен. Свиваме коляното, правим стъпка напред, стъпваме между двете длани в напа. Пускаме коляното и пръстите на задния крак. Сключваме ръце отзад, вдишаме нагоре. Изправяме гърба. Издишаме, пускаме на пода. Опъваме предното коляно, контра. И отпускаме главата и раменете тук. Още веднъж правим тази комбинация. Напът напред. Сключваме ръце отзад, вдишаме нагоре. Издишаме, пускаме ги на пода. Контра. И опъваме предното коляно. Издишаме напред напът. Сега, свиваме коляното на задния крак и се опитваме да го хванем с лява ръка, за да разтегнем тук. Дишаме през цялото време. Бавно пускаме крака на пода, стъпваме на пръсти, вдигаме коляното, левия крак минава при десния. Вдигаме нагоре десен крак. Загряваме глезена с кръгчета. Свиваме коляно напред. Стъпка между двете длани. Отпускаме коляното и пръстите на задния крак. Ръце отзад. Вдишаме нагоре прав гръб. Издишаме. Бавно пускаме тялото. Контра и опъваме предното коляно. Вдишаме напред. Напът.
Сключваме ръце отзад, дишаме нагоре. Издишаме бавно, връщаме на пода. Контра и опъваме предното коляно. Бавно връщаме на напът. Свиваме коляното на левия крак и се опитваме да го хванем с дясна ръка, така че да разтегнем тук. Дишаме през цялото време. Бавно пускаме крака на пода. Стъпваме на пръсти, вдигаме коляното, десния крак при левия, куче надолу. Краката правят малки стъпки към ръцете, докато се изравнят. Хващаме противоположни лакти, отпускаме главата и заруляваме тялото наляво и надясно. Пускаме ръцете към пода и правим ролъп нагоре, прешлен по прешлен. До стоеш. За следващата серия ще ни е нужен ластика, като ние трябва да го поставим над коленете. Започваме с 8 нормални клека. Вдишаме надолу, клек, ръцете са напред, корема е стегнат, бавно изправяме нагоре. 7, 6, 5, 4, 3, 2, последен път. Бавно изправяме нагоре. Сега правим комбинация. Клек. При изправянето минаваме тежестта на десния крак, вдигаме леко ляв. Бавно пускаме надолу клек и отново вдигаме ляв крак. 6, 5, 4, 3, 2, последен път, вдигаме ляв крак, бавно връщаме на пода. Ръцете минават отпред или на кръста. Леко приклякаме, стъпваме на пръсти с ляв крак. Отваряме в страни, издишаме, пускаме надолу. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, последен път. Правим комбинация. Веднъж отваряме в страни. Веднъж разгъваме крака назад. 7, 6, 5, 4, 3, 2, още един път. Назад. Левия крак стъпва на пода, клякаме надолу и правим 10 пулса. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Бавно разтягаме надолу, отпускаме главата, опъваме колене и дишаме тук. Сега, ръцете минават малко по-напред, свиваме колене и минаваме в коляна опора. Продължаваме да работим с ляв крак. Свиваме крака на контра, стягаме корема, вдигаме нагоре донки кик, издишаме, бавно пускаме на пот. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, завършваме с 10 пулса, малки. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Опъваме стъпалото, разгъваме под бедрицата, издишаме, свиваме. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2,
1. Връщаме крака при десния, дишаме, отваряме в страни 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, завършваме с 5 пулса, 5, 4, 3, 2, 1, бавно прибираме крака. Изнасяме го назад опънат, издишаме, свиваме навътре. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, още веднъж задържаме разгънат, изнасяме леко в страни, бавно връщаме назад. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, задържаме разгънат, контра, 10 пулса, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, бавно прибираме крака през другия, издишаме в поза на детето, малко за почивка. Бавно прешлен по прешлен вдигаме тялото нагоре. Стъпваме на пръсти, куче надолу. Краката се придвижват малки стъпчици към ръцете. Сега свиваме ляво колено, вдишаме нагоре с дясна ръка. Бавно връщаме към пода. Свиваме дясно коляно, лява ръка наляво. Пускаме надолу, правим ролъп нагоре, прешлен по прешлен. Раменете и главата остават последни. Сега правим същата серия, само че с другия крак. Започваме с 8 нормални клека. 8, изправяме нагоре. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Усложняваме. Правим клек, дигаме десен крак леко, бавно връщаме на пода. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, последен път. Връщаме крака на пода. Леко приклякаме, ръце отпред. На пръсти сме, отваряме крака в страни. Издишаме, връщаме долу. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, последен път. Усложняваме комбинацията. Веднъж отваряме в страни, веднъж разгъваме назад. 6, 5, 4, 3, 2, последен път. Стъпваме с десния крак на пода, 10 последни пулса. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Бавно отпускаме тялото надолу. Ръцете правят малки стъпчици напред, свиваме колене и пускаме коляна на опора. Правим контра с десен крак, стягаме корема, вдишаме нагоре. Дигаме крака, издишаме, пускаме. 8, 7,
6, 5, 4, 3, 2, завършваме с 10 пулса тук, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Опъваме стъпалото, разгъваме подбедрица, издишаме, свиваме. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, още един път. Прибираме крака при левия. Дишаме, отваряме в страни, издишаме, пускаме. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, последна бройка, завършваме с 5 пулса. 5, 4, 3, 2, 1, бавно връщаме. Изнасяме крака назад опънат, свиваме коляно и прибираме навътре. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, задържаме крака назад, изнасяме леко в страни, бавно връщаме. 7, 6, 5, 4, 3, 2, последна бройка, контра, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Прибираме крака при другия, издишаме назад в поза на детето. Бавно прежнем по прежнем, пренасяме тежестта нагоре и заставаме в странична позиция. Сега, за тази серия, пускаме тялото на лакът, изнасяме краката напред, така че да са в позиция на 90 градуса. Тягаме корема, свободната ръка може да е отпред, може да е на кръст. Отваряме кламшел, издишаме, пускаме долу. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Сега изнасяме крака назад, опънат, правим мах до пода, дигаме горе и връщаме при левия крак. Ако ластика ви се сурка, не се притеснявайте, това е нормално. Пускаме крака, бавно връщаме долу. 6, 5, 4, 3, 2, последен път, 10 нормални маха, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Прибираме коляното при другото. Вдигаме пръстите от пода, отваряме само колене, 7, затваряме. 6, 5, 4, 3, 2, последен път, бавно пускаме долу, изнасяме крака в страни, контра, 10 пулса, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Прибираме крака при другия, бавно изправяме нагоре
Дишаме лява ръка нагоре, разтягаме към краката. Бавно връщаме към центъра и сменяме на другата позиция. Лягаме надясно, работим с ляв крак. Краката са на 90 градуса, корема е стегнат, отваряме колене, издишаме, затваряме. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, последно, изнасяме крака назад, мах надолу, дигаме, връщаме. 7, 6, 5, 4, 3, 2, последен път задържаме крака назад, 10 маха, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Прибираме крака при другия. Дигаме пръстите от пода, отваряме само колене. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Пускаме на пода, изнасяме ляв крак назад, контра, 10 пулса, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Прибираме крака при десния, бавно изправяме нагоре, дишаме с дясна ръка и разтягаме наляво. Бавно изправяме към центъра. Това беше днешната тренировка, надявам се да ви е харесала. Ако това е така, ще се видим следващия път. До скоро!